Днес две врачански моми ще правят лучник по Чуковски в село Чуковец. И това е точилка от... Разкажи за точилката. Това е... 1987 година. Един дърводелец ми я направи, за да мога да, като стане новата къща, да точа баници на свекърва ми. Да. И от тогава тази, колко професионално е направена, виждаш ли? Абсолютно. Да. Може да я покажем на камерата колко е професионално направена. Добре, Да. ние започваме. Да. Какво трябва да правя? Ще го разсочим и това, за да го сложим тук. Добре. Мила. Добре. Сега, стой. Слушай. Това ще е точилка. Това ще е точилка. Така ли беше? Така, Да. миличка. Добре. Ние вече веднъж сме правили опит. И сега я обръщаш точилката. Стой. Да не въртиш тестото, правиш по налево, после по надесно, после пак така, така. Добре. Нали? Да. И ще го пораздърпаме после. Добре. Айде. Оп. Така. Чакай да го махна това от тук. Да. Опа. Няма нищо. Айде. А ръцете ти на средата върху тестото, не тук от края. Добре. Дай да ти покажа, миличка. Слага се малко брашенце върху тестото, за да се разточи еднакво. И тук е така. Дръпни е малко владина там. Така. И после почваш насам и насам. Айде, Добре. миличка. Айде. О, Да. да. Ето. Точно Надясно. така. Надясно, после наляво. После наляво. Така. Айде пак още веднъж. Добре. Горе повече трябва да го разточим, да стане по-тъничко. В горния край, мила. Добре. Да. Сега, стой. Стоя. Айде, изкарай Айде. го до края. Да. Сега фащаме тестото така. Аха. Така малко. Аха. Ага. Виж пилотаж. Да, бе. И така, от тук, Аха. го фащаш от тук, за да го сложиме в тепсията, която трябва да излезе от тепсията. Аха. Разбираш ли? Разбирам. Ето така. Така. Идеално. Чакай малко. Защото ще го завиваме след това. Много излезе. Сега слагаме вътре плънката. Пресни чушки от моята градина. Идеално, идеално. Това е нашата плънка. Чисто екологична плънка. Да. Добре. Така. Започваме. Слагай. Слагам. Всичкото. Така. Добре. Айде. Така равномерно може би да го разпръсна. Хайде, плънката от екологичната градина на Павлинка, село Чуковец. Чакай, трябва първо да разточим онова. Започва и онова да точиш. Готово ли? Нищо. Дай пак да го... Не, ще го залепиме. Чакай да няма много брашно в него. Да. Айде. Една дупка за хатар. Да. Чакай, ще го залепиме. Добре. Сега, това
Това мила Аха. се слага е така. Да. Така. Аха. Въртиш тавата. Добре. После слагаш тава и е така го правиш. Е така. Защипвам го тук. Да. И го защипваш, миличка. Добре. Е така. Той ще стане малко дебеличък, трябваше с друга тава, ама айде. Ще ги дадем някак си. Ето. Така. Айде. А сега го нащипваме, така ли? Да. Трябва да го нащипем. Така? Да. Добре. Е така. Мгм. А това защо се щипе така? За да бъде еднакво. Аха. Окей. Похлупеното тесто отгоре трябва да бъде еднакво. Ясно. Така. Сега ще разбиеме белтък да го намажеме, слагаме ядките и докато ги сложим тия неща, то се така се готово за пече. Покажи как вадиме бълтък. Разтваряш го Да? на две. И той пада белтък. Ето готово. Просто не го изсипваш. Слагаш го тук още малко на едното, на другото и той съвсем се отделя белтък. Ясно. Добре. Нали? Хубаво. И жълтъка го оставям. Утре ще го използвам за нещо друго. Ето тук имаме господин Недялков, който троши орехи. Също участва в процеса по правенето на лучник по чуковски. Нали така? Да. От всякъде и от средата. Добре. И след това? Ще набудем ядките. Да, сега го мажеме с белтък от яйце. Нали така? Да. Добре. Айде. Готово. И от Почти съм средата готова. намажи. Добре. Айде. Лека. Да. Ето. Да. Така как го насипа то. Еми. Много стана. Но сега ще го разсипа оттатък. Защото... Добре. Стига му толкова. Това остава. Знаеш какво? Е така ще я хванем. Оп. Така. Ето. Сега. Взимаш ядките на малки, на по-малки, не цели ядки. И първо трябва да набудеме тук да не се разтвори. Ага, на закриването. Сещаш ли се? Да. Тук трябва да набудеме първо. Добре. И след това? Вземи си. Ама Чакай обаче. набуди ги. Не ги слагай само. Стой. Трябва да се набудат, мила. Да не се... Така, да ги натискам. Ето така. Така Разбрах. с пръста натискаш. Добре, ето. Ето. Не така. Виж аз какво правя. Ето така. Навътре. Натискаш го навътре. То ще се дигне после, ма няма да се разлепи. Добре. Добре. Така? Нали ти казах, цели ядки не слагай. Добре. По-малки парчета. Ето. Така, натискай ги. Ето, натискам. И сега може на другите места да ни слагаме. Ето ти ядки. Начупвай ги на малки, мама. Добре. Малки, мила.